И здравейте на всички хора, аз съм Емо Иванов и в това видео, както виждате, ще играем Майнкрафт. Да, виждате, както виждате, съм в една къщичка. Между другото, този сервер е от клипа, където тествах шейдерите и цяло сколко FPS ми върви Майнкрафта. Между другото, нали с шейдер я игра в момента. Ето това ми е шейдера. Шейдерите, а ресурс пака ми е ето този. Така. Тук имам цял чест с легла, тъй като обиколих цялото легло, цялото селде и имаше доста легла. И аз реших, нали, да се развия този сервер, тъй като ми се стори интересен. С толкова много, нали, легла и си викам, нали, ще убия доста лесно дракона. Доста пшеница имам също така. Като цяло от доста храна, може да се каже. Затова сега ще си взема малко кобълстон. Ай-ай-ай! Ей, от тук май ще си взема малко. Ей така. Обаче май не съм се увеличил светлината на монитора точно така. Доста тъмничко ми се струва. А, готово. Така. Коя ми беше къщата обаче? Ей тая май. Така, правим си една кирка. Така. И като цяло, нали, мисля това да го направя на една поредица, как оцелявам в този сервер. Нали, за тези от вас, ако искате те да оцелят в този сервер. Не сервер, ами свят, така да. Чето съм свикнал с сервер. Си да е, ето това. Нали, може да го видите. Тук има котка. Аз даже насам, не съм из... Оф, аз съм на два чънка, бе. Е, така. Ще го направя. Така, тук има тикви. Ще ги събера, защото мога да си направя фенери и някакви работи. Е, там е ендър. И почета бегам, бате. Тук не съм отворил този къща. И даже както виждате има още една къща. Аз мога да се направя един меч набързо, бе. Или брадва, ще направим брадва. О, добре, даре ми перла. Охо, тук има книжки. Толкова да. Значи сега... Не, ти няма да излизаш от тука. Как да го направя? Ти от тука няма да излизаш. Ай, той тук има врата.
Не, ти няма да излезеш тук. Така, и тук ще си имаме един селянин. А, тук факла ли има, бе? Ей така. Не, влез, влез, влез. Виж как ма бута. Добре, охо. Ей, това е майката. 30 за един емералд. То я да го видим. Къде е, тук имах доста пшеница. Съм правда. И така ли, не мисля тук смисъл да продължавам да оцелям. Смисъл дълго време, примерно да речем някакви 20, 30, 40 епизода, ами по-кратички, не по-кратички, ами малко по-малко епизоди ще са, може би. Така, правим се за сега печка. Да ставим тук някаква манджа. Че да събера дърво. О, ена там има доста. Да, котел е тук насам е такъв уралда. Е така, е такъв байл. Така, сега ще се чуя дали дали насам няма да е по-добре. Защото аз не искам така в блато. Ага, не искам така, не са в блато. Тук има крави, които... Ей така, аз един път ги размножих, сега втори. Ей това беше нашата къща, най-голямата май. Така обаче селянина къде е отишъл? Защото мим този селянин, фермера е много такъв хубав селянин. Ей тук беше, ама... Не знам къде отиша. Така, събрахме дърво, имаме камък.
Ей така да имаме. Сега ще направим един... една опазва. След това един меч. Те от тук са изгорели. Какво друго ще ни трябва? Сега след малко ще отидем там вътре в една пещера. Така. Сега ще им да видим кое има и така. Ух. Обаче трябва да спим. Его отново си да, нали? Ще ми трябва тут с някъде факли да се направя. Ще трябва явно да се направим ние. Погледни първо. Ей така. Така. Сега докато ги чакаме. Докато ги чакаме, фермера къде е, не го знам. Вей, какво правите? Ето го. Това ли е? Охо, той е. Така, то фермер... Не, стой. Ей, излезе, значи. Я, то дали ще направи нещо? Вой. Вой! Да, Вера ще ме направи нещо. Сега, как се убиваше? 3 блока. Или 4 за най-сигурно. Да, дропна ни малко айранче. 5. Така. С това ще може да се направим... Сега се чуде кофе или айран. Да се направя. Ама, не знам, за сега може би ще го запазя. Тъй така. И отивам в мината. Оп. Ай. Крипер. Така, сега трябва да го убием по някакъв начин. Добре, въглени вече имаме. Ай. Добре. Това тук равин ли, какво е? О, да. О, някакъв малък равин. Така. Като цяло в тая първата част от нашето оцеляване
Като цяло, поредицата мисля да я кръстя... как да я кръстя? Сега трябва да измисля някакво име, ето да е... Добре, ще измисля някакво ново тъпо име. Ще се казва Златния въглен. Това е първият епизод от оцеляването ми, Златния въглен. Или пък замисля за едно друго име. Ама не, това ще е, това ще е. Или не, добре, ще ви питам как да кръстя оцеляването. Черното злато или Златния въглен? И двете имена са много тъпи, ама да, както и да е. Сега с тук събирам въглена и след това ще събира яйрана и трябва по някакъв начин да се направя, да намерим лава, за да се направя портал към недъра. Ихи, това колко продължава. Лава. Ух, ето така, че ще се, трябва да се направим портала. Така, мисля, че сме осветили горе-долу насякъде. Така река цяло покопахме малко. Сега ще осветя и ей тук на сам коридора. Така. Осветяваме и този коридор тук. И мисля това да е от първи епизод. Така осветихме го. Аз мислях, че е по-дълъг. Да, и мисля това да е от този епизод. Втори епизод ще изкопаем абсолютно всичко от тая мина. И... да, и ще си направим Nether портал. В третия вече мисля да вляза в... мисля в самия Nether да вляза вече. И да, нека се върнем в къщата за аутрото. Така ли хора, ако това видео ви е харесало, не забравяйте да струшите лайк бутона, да се абонирате за канала ми и да не пропуснете да ударите камбанката, тъй като по този начин няма да изпускате бъдещите клипове. Както казах, в следващия епизод, втори, ще изкопаем цялата мина, абсолютно всички руди и ще направим Nether портала. В третия влизаме в Nether, така че ще е интересно. И да, благодаря, че гледахте и ще се видим в следващото видео. Чао!